Шарени и примамващи билбордове по улиците на Бургас предизвикват интерес на преминаващите шофьори и пешеходци. Запитахме се, така афишираните рекламни послания наистина ли са толкова привлекателни като съдържание и продукт, колкото се рекламират? Камерата ни документира, че на пазара се предлага цифрова телевизия за 5,90 лв. На месец с включени HD канали. Така за една година би трябвало да платим 70,80 лв. Обадихме се на указания в рекламата телефон. Ако сключа сега с вас договор за една година, аз цялата година ще плащам 5,90 на месец и какво получавам срещу тях? Не, първите 2 месеца ще плаща 5,90, защото 50% от стъпката важат за първите 2 месеца. Останалите 9 месеца от договора, так ще видите 11,80. До 30 септември, ако ви се обадя и решим да сключим, първите 2 месеца ще получавам телевизия за 5,90, а следващите за близо 12 лева е таксата. Да. Това е на най-малкия пакет. Отстъпката от 50% е валидна и при останалите пакети, стандарт и екстра, като стандартния пакет месечния абонамент е 14,80 и включва 60 програми. Има 10 HD канала допълнително, а пакета екстра 17,80 включва над 70 канала плюс 10 HD канала, като тук също е приложимо правилото за 50% отстъпка за първите 2 или за първите 6 месеца. Оказва се, че реално като клиенти при основен пакет цифрова телевизия трябва да заплатим годишна вноска не 70,80 лв., а 129,80 лв. Ако поръчаме стандартен пакет, цената става 159,80 лв., а годишното ни задължение при екстра пакет предлагани канали ще бъде 189,80 лв. При промоционалната оферта. Това накара екипа ни да провери имат ли доверие хората в рекламните слуга и послания. Ами да ви кажа, първо, преди да решая нещо, първо се проучваме тогава. Много така на спонтанничи неща нямам доверие. Решах нещо, проверявам и така. Предполагам, че се крие някаква измама за цялото нещо, пак някаква примамка, някакво заблуждение. Напротив, купувала съм, затова не им вярвам. И не вярвате? Не. Почти на никаква реклама вече не вярваме. В един момент се завързал в някакъв дор, от който не можеш да се отървеш. Хубаво е рекламата си, хубав начин, смисъл за масовата клиентела, за информация и така, но лично аз повече предпочитам да не се доверявам. Първо се проучвам и после. Къде е разминаването? В рекламираните послания, на които ще се доверим, или предлаганите услуги? Подвеждаща ли е рекламата или кога ние ще се чувстваме излъгани клиенти, когато не сме дочели шрифта в малки букви ли?